И здравейте хора, днес започвам влог от Кърджали и фен срещата в Кърджали, която е благотворителна, която най-вероятно, когато качвам този клип, ще е минала вече. Така че да, радвам се на всички... Не, всъщност, в смисъл, в момента радвам се защото знам, че ще е минало уникално. Всъщност, нека да видим как ще е минала фен срещата, да ми каже някаква голяма дума, да не се обърка нещо. Аз съм с надежда нищо да не се обърка, така че общо взето влог започва. Както виждате, още си пия кафето, още сутрин, леко закъсняваме и в момента чакам Иван и Лили, но докато ги изчакам, можете да се абонирате, да цъкнете камбанката, да коментирате. Защо винаги казвам коментирате в началото? Коментирайте и сега, и към края на клипа. И да, абонирайте се, защото ще има още много влогове, много интересни игри и клипчета. А сега ще си хапвам, ще си пия кафето, да стана. Че още спа. Толкова сме бавни, че просто... Как сте? Супер. Ти? Аз ям. Браво, аз имам това санче. Верно, аз си взех. С масловка и съпроводката най-бавни. Моята с чунка. Иван идва. Къде? Еми, за жалост, да. За жалост нямаше как да дойда. Карахте да идваш, ама... Еми, изникнаха някакви задачки с Пловдив. Кажете здравейте. Какво става хора, как сме? Общо взето хора, сега пътуваме с малко закъснение, но пътуваме. Аз като гледам, пък той и другите са тръгнали са преди 14 минутки и нашите други приятелища. Така че не сме толкова зле. Сега тръгваме по едно и също време. Добре, значи хора, след малко ще се видим в Кърджали. И ще вземем Дари с нас. Да, т.е. Пловдив в Кърджали. Че забравих. Дари, ако гледаш това, сори. Пари най-естественото. Какво показва този среден пръст пак? Ай сега кажете здрасти. Йо, хора, тук сме в една кола и отиваме на Зино репликата. Сега сме спряли тук да заредим. Както виждате, Иван с парите. Ще го ставя тук направо, Иван. Тук ще го ставя. Направо, кой подкарва колата? Аз имам книжка и тя... Аз мога карам. Нямаш книжка, но можеш да караш. Също се много яко. Между другото, я пишете в коментарите дали харесвате миризмата на бензин. Между другото, само аз ли я харесвам? Не, аз отворих. Вижте, ни момиченца ми подариха Созопо грилничка. Но само за мен и за Стефи. Да. Чата клипчета. Опа, някой беше Да, тук пак биля. Нищо не се случва. Не бе хора, аз говоря за на Боби клипчетата Сева бе. Да. Така. За нас. Ето го мистер Паралия. Пари 10 лева само. Знаете Павловката как Гвардия Начкова на... Да, верно, много на дискотека. Ще танцува, той седи охрана пред боя. Той е страшен е. Еми хора, след малко ви показвам от Кърджали. Айде. Хора, сега отиваме, има деца отпред, което означава, че ще създадем лека самотоха, докато влезнем. Ти пак се изплю. Май сте хвана. И пак се изплю. Чакай, ще го издрежда. Как си, Лили? Много добре, малко ми е топличко, но е много яко. Определено е много топло. Много яко. Абсолютно. Да, разбира се. Само момент. И фен срещата излезе малко навънка. Какво става хора? Тук сме с Боби единствено оцелели от фен срещата, да знаете как е. Също да, ще се чува. Абонирайте се за канала на Боби, иначе ще има... Да. Хора, сега тръгваме да ядем, защото сме гладни и после да отиваме за концерта, който не знам къде ще е. Всеки път го казвам различно. Отварям се път. И то на комплекция горно и долу. Личен е. Ама пусни го име, так го. Всички искат так. Всички искат так. Лили, още един бит ми бе, още един бит. О, чакай! Ще ни сгазат! Аз горите по цената. Не, аз си бубето за влоговете. Това като Созопо. Това като Созопо. Спайдермен. Оле, да. Та, чакайте хора сега. Скараха се, напишете в коментарите според
те се скараха, значи аз да обясня. Да го хапнахме, сега отиваме към концерта. Защото имаше някакъв шибане. Точно така, имаше някакъв айран, тя го фана с два пръста, си че държи не. Както и да е. Ти го изрита. Защото го ритах до кошовите да го фърля. Ето, и взех да го хвърля. Правилно. Иване, в правилна посока ли сме? Да, бе, в правилна посока сме, но исках до магазин да ходят. Взе буквата от земята и го вдигна, въпреки че не е наш буквата. Така е. Тя е И примерно. после Лилияначко е отвър. Аз ще да го ритам до кошовите. Тук има скандал. Ания Лилияначко. Тук има скандал. Така като навъж камерата в лицето, винаги сме това. Аплодисменти, виждам се Лили, Иванката, Боби. Всички са тук, аплодисменти за... Така е, чай си дава картофче, така е. Хора, още тече концерта, в момента е много късно. Искам да видя камерата. Да си го видим. Ами, GPS? ние тръгваме. Ние тръгваме в Кърджали, бяхте уникални. Тук не са Кърджали. Тук сме Бубето, Боби, да. И я чакай да използвам твоите светлина и да снимам за моя влог. Обичам и Кърджали. Хора, Иван повече го Пак един и същия кадър. Да, искам само да видите Дари какво прави. Банка, Дали, да, що? тръгвай, обаче не от тук, откъдето го дава. Кариди. Ето, чакай. Ето. Да се освети. Чакай, че то пък. За какво така бъгва, бе? Ето и шефката, тя винаги е сърдита. Кюти бюти. Ама това защо не ми го цъка? GPS го. не намерим. Ахахаха. Ами ако се загубим. Чакай. Хора, моля iPhone, моля ви. Блок. Банка! Samsung. Стига го споми, бе. Еми хора, това е края на този влог. С надежди. Сега оставихме Дари. Сега отива да ме оставят и мен. И общо взето можете да коментирате клипа дали ви е харесал, влога дали ви е харесал, да го шернете и да, очаквайте още много влогове и още много интересни неща. И това е, сега ще ви кажа.